се случва там. Какво се случва? Кажете, кои са най-страшните неща, които трябва да чуем и знаем. Чува се, как го синтезирам кратко. Това, че първо, по принцип, така ги завъртат хората, че ако не се сетат да си платят, ето надкровено го казвам, защото не кажем истината, затова заставам с лицето си тук. Ако хората не се сетат да си платят, значи детето им може да не бъде оперирано. Аз, както ви писах в писмото, това е единствената детска клиника по урология в цяла България. Където друга няма. Работят добри специалисти, добри лекари. Да са живи и здрави. Между впрочем, благодаря им за това, че свършиха една перфектна работа. Те са прекрасни хирурзи, между впрочем. Държа подчерта дебело. Как се искат тези пари? Изобщо какво е усещането, когато попадне една майка там? Кажете, вие разкажете вашето усещане. Моето усещане е по-различно, защото аз това ви казвам, ние сме били по съвсем друга линия там. Ние са ни третирали като колеги. Това е мъжът ми. Също лекар. Да, също лекар, така че той не е автор на писмо. Той ли е? Не, аз. Да, понеже знам, че сте вие, затова ви дадох думата на вас. Да, майките обаче, които лежаха там, защото първо се влиза в едното отделение, което всъщност лежат по принцип по-големите дечица. Ние сме с бебе, после бяхме преместени в другото след операцията. Общо взето хората първо постъпват, схемата е такава, първо се постъпва в това отделение. Пускат се въпросните изследвания, след което започват, днеска утре ще ви оперираме. Всъщност имате заеди кога си дата. Дама на тази дата, изведнъж анестезиолог казва, ама на тебе ти е за червено гърло. Това са за червеното гърло и вие ли го казвате? Защото това са за червеното гърло, много често го чувам вече. Ама си. Значи те ги общо взето си... Анестезиолога същия анестезиолог ли? Не е само той. Общо взето основно той. Тя си е такава схемата. Тук е намесена и педиатърката, разбира се, защото и тя казва за червено гърло. Всъщност тя е основният човек, който движи... И как точно ви казват, че гърлото може да спре да бъде червено срещу съответната сума? Децата ги изписват. Ама те хората се досещат. Казвам ви, че те неща... Това са неща, които аз съм... Ами те като те върнат три пъти... Гърлото не се сещам да дам пари. И ви изписват хората. Ама хората идват от... далече, от провинцията пътуват бедни хора включително. Това не е за хората нещо крайно елементарно, както ние, примерно, да се качим и да дойдем с колата. Има хора, които пътуват с влак, с рейсове и така нататък. И изписват ги. Айде, сега ще постъпите, след което това нещо да минават някой друг месец. Айде пак през контролния кабинет, долу през приемния. Айде пак постъпвате. Това, че са постъпили, вече е ура за хората. Разбирате, това е страхотно щастие, че изобщо са постъпили. И се молят на практика. Това е другия абсурд, че ти си адски щастлив в един момент за това, че ще оперира детето ти и че е оперирано детето ти най-после. Сама сещате, че това е пълен абсурд, защото е абсолютен ужас по друга страна, че ти оперира детето. А хората де-факто се молят за това да им се оперира детето и в един момент се сещат. Плюс, че те върват приказки между майките, естествено, на то тарифата му е толкова, на то му е толкова. Това са неща, които се знаят. Предполагам, че мога потвърдите. При нас беше малко по-различна ситуацията. Нас ни върнаха поради други причини. Тоест, втората операция на сина ни, която беше всъщност на 31 януари, трябваше да се състои на 24-ти. Поради други причини ни върнаха. Бяхме забравили... Тоест, никой не ни беше казал да даваме на детето противоалергични лекарства, които са нужни за опойката и така нататък. Само, че при нас аз казах вече, че още когато ни преглеждаха всъщност преди самата операция, доктора директно си поиска пари. Вашата история чухме в това студио наистина. Но в интерес на истината имаше наистина много майки, чиито деца лежаха дни наред в отделението, без да бъдат оперирани, защото гърлата им били зачервени. Ма те ги връщат после вкъщи. Да. И те наистина се молят да бъдат оперирани, защото това е един доста голям разход за тях. Сега, това, което разказвате вие като лекари, ще чуем след малко и вас, е и става въпрос за Пирогов или за цялата ни система на здравеопазване, когато един обикновен пациент отиде да потърси помощ. Сега да почнем ли оттам, че корупцията е неизбежна? Защото сега да кажем, че няма корупция, мисля, че
мисля, че просто е смешно. Не знам кой ще отрече, че като отишъл на лекар, абе може и да не си плати, но общо взето много често ще го наведат на мисълта, че трябва да си плати съответния пациент. Аз искам да кажа нещо. В никакъв случай не искам този случай с доктор Сарафов да бъде... да означава, че всички лекари трябва да бъдат сложени под един знаменател. В момента... Аз мисля, че това е ясно за всички. Да. Никой не иска това, защото интерес... не е така. Всеки е ходил на лекари. Така. Слава Богу, а в момента синът ми също се лекува в Пирогов. Той се счупен крак и от 10 февруари се лекува в Пирогов. Също това дете, за което става въпрос в случая с доктор Сарафов. В друго отделение, при друг лекар. Как се отнасят към вас? Отнасят се много добре към нас. Mm-hmm. Никой до сега не ни е поискал пари. Аз също съм лежала в Пирогов по друг повод. Никой до сега не ми беше поискал пари. В общи линии това, което се случва в детска урология, не съм видяла да се случва в друго отделение на Пирогов. В принцип, тя е, между впрочем, безпрецедентна тая клиника, да ви кажа честно, и като условия, и като ситуация, която се случва, и като мръсотия, и вътре болничите им инфекции, които са кошмарни. По принцип, самата тая клиника е абсолютно сбъркана и не мога да разбера защо. Между впрочем, тя наистина не е показателна за институцията Пирогов като такава. Тя е нещо, което лично мене ме е потресло, да ви кажа. Като условия? Изобщо, като всичко. Защото действително няма, аз поне не знам да съществува друго подобно отделение като структура. А верно да ви кажа, доктор Сарафов не бива да бъде изкарван най-черни в това отделение, защото, както ви писах, той взима де-факто, може би, най-малко. А, не. Доктор Ангел взима по-малко от него. Сега вече и други имена. Имате ли доказателства за това? Не, от това са неща, които се чуват. Ама вижте какво те са казвани пред мен тия суми. А между впрочем, крилатата му фраза аз ги събуждам, аз ги приспивам, аз ги събуждам, са ме чуват, защото той отрича, че го е казал това нещо. Значи аз съм го чувал, това го е казал пред друга майка и тя като ми го каза, ще я да припадна. А той го е чувал лично с ушите си. От доктор Сарафов. Така че той си е използва тази фраза. Вие сте тук, между другото, и за да опровергаете доктор Сарафов. Чрез медиите го правите, той обвинява, че втората операция не е направена не с анестезиолог доктор Сарафов, а с друг лекар. Вие ни носите, какво ни носите? Криза да ни покажете, че анестезиолога е той. Всъщност, нашето излизане и осветяване в медиите не е с цел да обвиняваме лекарското съсловие като цяло. Тук... да вземайте думата и вие, доктор Кихайов, защото това са реплики и към вас. Всъщност, никой не ни плаща за този наш акт, който извършваме в момента. Както може би се опитаха да ни изкарат, че ние в определен момент сме нарочно излезнали, едва ли не подтикнати от някой, вероятно платено. Ние сме тук, всъщност излезахме в медиите не защото пожелахме, защото медиите ни потърсиха, след сигнала на съпругата ми към журналисти срещу корупцията. Ние пожелахме да алармираме обществото по някакъв начин чрез тази организация за единичен случай, който се случи на нас. Да. По никакъв начин не искаме да обвиняваме или да наричаме лекарското съсловие подкупно и като цяло некадърно и така нататък, но единични случаи като този хвърлят много голямо черно петно върху цялата лекарска гилдия. Доктор Кихайов. Единични случаи като този и коментара, който чух и от колегите и последния коментар, ми дават основание да потвърдя още един път, че трябва да бъдат потърсени сериозните проблеми в системата на здравеопазването, защото съжалявам в тази система на здравеопазването и пациентите, и лекарите. Унизително възнаграждение, унизителни стандарти, унизителни възможности за лекарите да се квалифицират. Разбирате ли какъв проблем, каква задълбочаваща се криза се задава в здравеопазването? Това не трябва да е за сметка на здравето и психиката на пациентите. Пациентите, нали сте съгласени с това? Напълно съм съгласен. В крайна сметка връзката между лекаря и пациента действително е диалектическа и аз не мога да си представя, че всичко това може да продължи, защото за всичко това, в крайна сметка, отговорност носят онези, които днес формират политиката в здравеопазването. И не бива чрез един такъв случай действително да се отклоняваме вниманието от изключително сериозни проблеми, които имаме. Мен това притеснява, че не е един случай. След малко ще дойда при вас. Сега по телефона включваме шефа на Пирогов, доцент Димитър Раденовски, който е директор на, смея да кажа, наистина институцията Пирогов от около 5 месеца. Дано да не бъркам времето. Да. Добро утро, доцент Раденовски.